Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм вашата сладка водеща Анелия Дулева, а вие сте с поредното издание на предаването «Хванат в крачка». Забелязвате ли колко нови партии се регистрираха за предстоящите парламентарни избори? Колко нови уш алтернативни лидери, месии, борци за уш антисистемни радикални промени ще се борят за вашето одобрение? Голяма част от тях заявиха, че ще се явят самостоятелно, защото не могли да се коалират с партии, които според тях са системни. Въпреки че съм на все още крехка възраст, дори и аз си спомням, че има някои кандидати, чии лидери, които минаха през доста богат политически спектър, докато открият политическото си верою, а сега така безсрамно го заклеймяват. Без повече увъртания и препратки, ето кого хванах крачка днес. Костадин Костадинов е роден на 1 април 1979 година в град Варна. От вялата информация в интернет става ясно, че той е разведен. Завършва магистратура по балканистика през 2002 година и по право през 2011 във Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методи. Ей, много потаен лидер. Едва намерих основните данни, а уж интернет пази информация за всеки човек, за всеки един от нас. А дали изобщо Костадин е човек? Ама чакайте сега. Ако не беше човек, никога нямаше да е политик. Нека все пак да проверим и истината да излезе наяве сега. Костадин Костадинов е член на Националният изпълнителен комитет на ВМРО БНД от 2007 до 2012 година и регионален координатор на ВМРО за Варненска, Шуменска и Добричка област от 2002 до 2009 година. На извънредния конгрес на ВМРО на 17 октомври 2009 е избран за заместник-председател на партията, какъвто остава до следващия конгрес на 27 октомври 2012 година. На местните избори през 2011 Костадинов е издигнат за кмет от коалиция Варна утре, която се състои от партиите ВМРО, Гергьовден, БНД и Новото време. След като вота на варненци го нарежда на символичното пето място, той заема поста общински съветник от коалицията в град Варна. През 2013 година Костадин Костадинов дори излиза в надпревара за лидер на ВМРО срещу Касимир Каракачанов, но след като губи битката, пораженчески напуска партията. През 2015 година Костадинов отново влиза общински съветник във Варна, този път издигнат от коалиция Варна, състояща се от Възраждане, Атака и Нова сила. Ама като Атака те подкрепи и стана общински съветник, нямаше проблеми с коалициите. През 2019 година става общински съветник за трети мандат, този път от новата си партия Възраждане. Костадин Костадинов тръгва по стъпките на Волен Сидоров, който направи телевизия СКАП през 2003 година гледаема със своята 10-минутка Атака. И бургаската кавеларка, известна главно с врачки и гледачки, стана по-нормална. В периода 2012-2013 година Костадинов става автор и водещ на предаването за българската нация по телевизия СКАТ. От 2013 до 2017 става директор на Регионалния исторически музей в Добрич, като на поста е назначен не от кой де, а от кметицата на града Детелина Николова от ГЕРБ. По съмнителното назначение на Костадинов се изписа доста в медийното пространство, като дори Нова телевизия бяха заплашени от него със съд, след като изнесоха данни, че варненецът не е притежавал необходимия стаж, за да бъде назначен. Как продължи съдебната битка, не стана ясно. През 2015 с елегантен скок се прехвърля в телевизията на Атака Алфа, като закратко се опитва да води предаване. Ох, вярно, че ми беше и колега. Много поздрави, Коце! През 2014 година Костадинов учредява политическа партия Възраждане и е избран за нейн председател. Известен е с призивите си за саморазправа с русофобската паплач, съставена от прости отрепки, които трябва да бъдат избивани като вреден дивеч. През 2019 година отново се кандидатира за кмет на Варна. На първия тур на местните избори заема второ място с 14,3% от гласовете, като отива на балотаж с действащия кмет Иван Портних от ГЕРБ. На втория тур Портних печели убедително с 61,7%. Че то даже имаше и някакво разследване. През юли 2020 година Софийската градска прокуратура стартира съдебна процедура по заличаване на партия Възраждане по член 40 алинея 1, точка 1 от Закона за политическите партии. Предварителната проверка на прокуратурата е разкрила множество нарушения на партията, измежду които деклариране на неверни данни. От 500-те учредители на партията 108 са заявили, че подписите им са фалшиви. 86 са били извън България към датата на учредяването, а двама от тях са починали през юни 2014 година, два месеца преди проведеното събрание. Според Костадинов има записи за оказан натиск от агенти на ДАНС върху разпитваните по случая. Той твърди, че е чул как принуждават някои от учредителите да се отрекат, че са се подписали, но тези записи не са общодостъпни и така истината отново потъна в мъгла.
крайна сметка Върховният касационен съд явно е решил, че ще направи голяма реклама на партия Възраждане, ако я заличи, затова я пусна в политическата надпревара с идеята, че няма да навреди на статуквото. Уважаеми зрители, от всичко, което ви показах през последните минути, можете ли вече да предположите за какво хванах крачка Костадин Костадинов? Добре де, ето защо. Имаме принципи. Принципите ни са, че с тези, които участваха в унищожаването на нашата страна последните 6 години, защото не бива да забравяме, че така наречените патриоти управляваха държавата и в кабинета Борисов 2. Няма как да сме в една коалиция с хора, които до вчера управляваха страната. НФСБ ни поканиха. Аха, поканили се ви. Точно така. НФСБ ни поканиха, ние отказахме тогава. Между другото, поканата дойде в момент, в който те все още управляваха, правителството все още беше на власт. Няма нещо, от което да се срамувам. И сега, нека пак си припомним, верни ли са данните, че Костадинов нееднократно е сменил политическата си принадлежност и така доста години. Вижте. Хората казват, че всичко ново е добре забравено старо. Казват също не плюй там, откъдето до вчера си ял. Казват още внимавай как ще се държи с хората по пътя към успеха, защото утре пак ще ги срещнеш по пътя надолу. Абе казват много работи, ама никой не ги слуша. Ако и вие сте хванали някой в крачка, пишете ни на hvanatklomba@alfa.bg и няма да го пощадим. Точно както Костадин. А, има рима, защото в подкрепа на истината трябва да сме всички до един.